и какво е труд. На 9 септември Българската комунистическа партия броеше не повече от няколко хиляди души. Една петилетка по-късно нейният брой с кандидат членовете беше около половин милион. Откъде дойдоха тези хора? Как внезапно те станаха комунисти? Как разбраха, че са комунисти? Мисля съвсем определено, че най-мизерната част от нашия народ, тинята и матилката, полудегенерати, мечтатели за власт, некадърници, неспособни за никакво творческо дело, вулгарни и амбициозни кариеристи, всичко това се юрна към партията и властта. Решителната и фатална промяна у нас стана през времето на моето студентство. Когато моят випуск постъпи в Политехниката през 1947 година, ние бяхме жители на един свят. Когато завършихме образованието си през 1952 година, ние вече бяхме жители на друг свят. Символично или не, през този период от господа ние станахме другари. Наши и врагове. Това бяха двете най-важни понятия, които заеха централно място в живота ни през тези години. Започна безмилостно деление на хората, което надвишаваше жестокостта на расистските деления, защото обричаше хора на страдания не за периода на една война, а за цял живот. Вълната на терора и разгрома помете оцелелите представители на бившата власт, смаза индустриалците и търговците и се насочи с огромна сила към селото, което в няколко години беше победено. Среднощни арести, побоища до смърт, убийства, безследни изчезвания, концлагери, затвори, наказания без съд и присъда, интернирания, лишаване от дажби, гавра с чест и достоинство. Всичко това в различна степен и с различни последствия трябваше да мине през главите на най-малко 2 милиона български граждани. Никога преди в своята история българският народ не е бил подлаган на подобна адска преса. Сталин беше този, който превърна нашата България в добре организиран съветски затвор. Сталин беше този, който прогони завинаги щастливото предчувствие, безгрижието и вълността на моето поколение, който отрови нашето бъдеще и не направи роби на най-примитивен и брутален феодализъм. И с строго секретна справка на 6-то управление на Държавна сигурност за някои аспекти от дейността на Георги Марков, 1975 година. Невъзвръщен се Георги Марков, бивш член на Съюза на българските писатели, е активен сътрудник на радиостанциите Deutsche Welle и BBC. Него можем да причислим към тежката артилерия на идеологическата диверсия, провеждана от противника чрез радиопропаганда. В своите беседи Марков обхваща широк кръг въпроси от областта на идеологията, културата и изкуството, които се поднасят често в приемлива и въздействаща форма. Всички материали са пропити от злостен антикомунизъм и омраза към всичко свързано с партията и нейната дейност. Както и материалите, излъчвани по Deutsche Welle и BBC, предаванията по книгата за точни репортажи за България са пропити с открит антикомунизъм и антисъветизъм. Дружбата ни със Съветския съюз се представя като основна причина за всички неблагополучия и слабости
в развитието на страната ни след 9 септември 1944 година. Нашата страна се представя като опитно поле на СССР за експерименти в областта на икономиката, селското стопанство, науката и културата, а партийните държавни ръководители като съветски агенти, които се отнасят към българския народ, като към крепостници. И с строго секретен списък с най-важните обекти на първо главно управление 1976 година, номер 13, скитник Георги Иванов Марков, активен изменник на родината по линия на идеологическата диверсия, работи в BBC. Разработката се води в първо главно управление по съвместен план за 6-то управление с цел компрометиране и неутрализиране. И със строго секретна заповед на министъра на вътрешните работи генерал Димитър Стоянов 1978 година. За вражески емигрант да се счита всеки емигрант, незаконно или законно българин, български гражданин, който провежда подредна дейност против НРБ, Съветския съюз и другите социалистически страни. Георги Марков и с задочени репортажи срещи с Тодор Живков 1978 година. Партията винаги се отъждествява с нейния водач. Следователно, възторга от Живков беше възторг от партията. Защото партията беше Тодор Живков. Той беше най-силният, най-солидният, най-съобразителният и над всичко най-верният. Може да се каже, че той служеше на Съветския съюз по-ревностно, отколкото самите съветски ръководители. Доктор Джозеф Медлинджер, практикуващ лекар. На 8 септември 1978 година бях дежурен и приех господин Георги Марков, след като беше докаран с линейка в 19:55 часа. В резултат на информацията, която получих, разбрах, че по-рано той е получил ободна рана на дясното бедро. През изтеклите до момента часове е имал висока температура, повръщане, пълна отпадналост. При прегледа установих, че е много болен, интоксикиран. Теодор Лирков, приятел на Георги Марков, 10 септември 1978 година. Марков все още беше в отделението за спешна помощ. Леглото му беше изправено почти вертикално, обкръжено от апаратури и поставен на системи. Той лежеше на него и изглеждаше ужасно. Лицето и врата му бяха силно подпухнали. Цялата му глава беше подута. Гласът му беше приглушен и непрекъснато повтаряше: Тео, отровиха ме тия гадове. Бих искала да благодаря на Американския научен център в София и Фондация Америка за България, с чието щедро финансиране и съвместните ни усилия всъщност успяхме да реализираме книгата. И сега искам да поканя господин Христо Христов, автора на книгата, да кажем. Господин Ерик Десена, директор на Американския научен център в София, който да каже няколко думи. Good evening, everybody. I'm the director of the American Research Center in Sofia, and I just wanted to say a couple of words. First of all, to congratulate Hristo Hristov on his publication, first in Bulgarian and now in English. Добър вечер, казвам се Ерик Десена и съм директор на Американския научен център в София. Първо бих искал да поздравя Христо Христов с изданието първо на български и след това на английски. And I want to thank Gutenberg Press for their great publication
It was great to work with them. They're very professional, and the product is quite excellent. И също така да поздравя издателска къща Гутенберг, тъй като книгата е много добра. I'm professionally an archaeologist, so I don't have anything terribly profound to say tonight. But I just wanted to say something about the research center and about our sponsors. Аз съм археолог по образование и затова нямам нищо по-специално да кажа за книгата, но бих искал да кажа няколко думи за американския център. We are a private institution, and our sponsors are the America for Bulgaria Foundation. What we do is we conduct a little bit of our own research, but what we really do is we sponsor many Bulgarian scholars and professionals to conduct their own research, and in this case even to publish books. Нашето финансиране идва от Фондация Америка за България и ние правим изследвания предимно, като също така публикуваме книги. And so our mission is actually quite broad. We sponsor projects that range from the archaeology of the Thracians all the way to, well, 1978. Така че ние имаме доста широк спектър от издания, включително от времето на траките до 70-те години на 20 век. And so with regards to this particular publication, I've only been here now for about a year. I'm from America, and then I spent a lot of time in Italy. I realized that in every country there are dark episodes and periods. That's a good translation. Okay. I think I said something like. It came at a good. It came at a good moment because this is when I was going to be very serious and everything, so it lightened up the mood. Добре, той каза, че е от Америка и прекарва известно време в Италия и от една година в Американския научен център. Right. And basically what I want to say is that this book is very significant for today. You know, you all are much more aware than I am being a foreigner, but Bulgaria, like every other country, including America, have dark episodes and periods in their past. Аз не съм много наясно с периода, тъй като съм американец, вие сте доста по-наясно, но България, както и Америка, има много тъмни епизоди в историята. But the important thing really, and I hope this isn't too naive of me, the important thing is really to be able to speak about these things openly and have the freedom to write books and discuss these kinds of issues. За мен най-важното е тези неща да се говорят открито и да се дискутират тези тъмни въпроси на нашето време. Okay. So once again, congratulations to Christo Christov, and I'll pass the word to him. И още веднъж поздравите Христо. И сега бих искал да дам думата на доктор Момчил Методиев за представяне на книгата. И да сега първото нещо, което трябва да кажа е да поздравя Христо и естествено да се присъединя към благодарностите към издателите и хората, които са финансирали това издание. Тъй като намирам публикуването на тази книга и на английски език за нещо много важно. Когато става дума за значението на тази книга, момента в който тя излезе, всички знаем отвъд, разбира се, разкритията, които бяха направени в нея, които естествено, че са централното нещо, ако мога така да се изразят, но това, което тя показа, е, че успя да разбие няколко мита, които бяха наложени в този период. Най-популярният от които естествено беше, че досиетата са унищожени и повече нищо не може да бъде намерено. Както показаха усилията на Христо, това не е точно така, т.е. въпрос на усилия на изследователи и разбира се на подкрепа от страна на държавата да осигури достъп до тези архиви,
за да започнат да излизат дълго критите тайни на миналото. Това, което според мен също беше много важно, не бих искал да градирам кое е било по-важно, но поне за мен това беше много важно, това, което ще отбележа сега, че тази книга до голяма степен обърна дебата по въпроса за достъпа до архивите. Благодарение на усилията и на Сашо Кашъмов, който оказа юридическа подкрепа тогава на Христо, те получиха достъп до тези документи, или по-точно разузнаването беше принудено да даде достъп на Христо до тези документи. Съответно, по юридически път беше доказано, че вече няма какво да се крие. И от тази гледна точка постепенно се стигна до приемането на настоящия закон за досиетата, създаването на настоящата комисия за досиетата и в крайна сметка до това, което наблюдаваме в момента, именно открит достъп на изследователи и общо взето на всеки, който е заинтересуван от тази проблематика, до архивите. Вероятно много от вас са недоволни, че тази работа върви бавно, т.е. излизат малко книги, ако мога така да се изразя. Но за това е необходимо време да мине, в смисъл, че всички ние трябва да преровим доста архиви преди да тръгнем да публикуваме нещо. И съм убеден, че тепърва ще се виждат резултатите от всичките тези изследвания. Но важното е, че когато тази книга излезе за първи път, тя до голяма степен преобърна този въпрос, осигури достъпа до архивите, спомогна за осигуряването на достъпа до тези архиви, резултатите от което виждаме в момента. Другото, което мога да кажа е значението на настоящото издание, разбира се, именно това, че настоящото издание на тази книга на английски език отваря българския дебат към международния дебат. Нещо, което за мен също е много важно, защото, как да кажа, България в момента, мога да го кажа, е също толкова забравена на международната, да го кажа, академична сцена, когато става дума за изследванията на комунизма, колкото е била забравена и по времето на самия комунизъм. Искам да кажа, че мога да кажа, че много малко хора са обръщали внимание на България по времето на комунизма и според мен това е един от големите проблеми и на българския преход. И в момента в международен план, в интелектуалния обмен, ако мога така да се изразя, съществуват същите гледни точки, които могат да се видят и в българския дебат. Тоест има хора, които както така нормализиращата перспектива казвате какво толкова е било, нали? Така и обратната гледна точка, споделена от мен, споделена от Христо, предполагам, споделена и от повечето от вас, които се опитваме да аргументираме, и да докажем това, че комунистическия период е една дълбока травма. И от тази гледна точка, излизането на тази книга на английски език, се надявам да подпомогне навлизането на България като случай и в интелектуалния обмен в международен план. Всъщност това, което исках да отбележа, естествено, никой не спомена името на преводача Дейвид Мосов, тъй като поздравления, разбира се, и към него, не знам дали е тук. За нас е огромно щастие. Поздравления. Тъй като самия аз съм писал съм статии на английски език и знам колко е трудно да се уточни терминологията, да не говорим колко е трудно за един човек, който не е живял в този период, да реконструира, дори ако искате и чисто терминологично и езиково, да речем спора как да преведем на английски шесто управление. Още по-сложно как да преведем първо главно управление. И нататък отдели и така нататък. Говоря за елементарни термини, не говоря за по-големи тъкщи. Така че поздравление и за преводача, който убеден съм налага една терминология, която ще бъде използвана и по-нататък. И това, което като последно бих искал да отбележа, може би не толкова като заключение, е едно мое убеждение, което може би върви срещу общото възприятие.
а именно убеждението ми, че България далеч не се справя толкова зле с проблемите с отношението към комунизма, ако искате на институционално и законодателно равнище, колкото ние много често се обвиняваме. И последното, много съм си го мислил това, искам да кажа, че дебата за комунизма и комунистическото наследство далеч не е толкова еднозначен на Запад, колкото ние си представяме. Включително и в Европа, ако искате, виждал съм го това в Европейския парламент, но дори и в интелектуалните среди на Запад доста често има опит за нормализиране на комунизма, ако мога така да се изразя. По простата причина, че подкрепата за левицата по времето на студената война на Запад е била доста голяма, т.е. атакувайки комунистическото минало, ние атакуваме миналото и на хора не само от България, но също и на Запад. И последното доказателство в това отношение беше, днес се концентрирах за малко върху резултатите от изборите в Германия. И бях поразен, че, например, така наречената левица, т.е. бившите комунисти, техният резултат в Германия, в източна Германия, в източните провинции на Германия е изключително висок. На общо национално равнище той е 8%, но в източните провинции той достига 20%. И примерно в Берлин е гравитира около 18%, ако не се лъжа. Искам да кажа, че проблема за носталгията не е български. Проблема е всеобщ. И в този смисъл правенето на тези изследвания, издаването на тези книги, разкриването на тайните, доказването на вината на хората, които са убивали дисиденти като Георги Марков, има своето място не само в българския, но също така и в европейския дебат. И точно от тази гледна точка се състои едно от най-важните значения на настоящото издание на книгата. И разбира се, последното значение, което за мен е най-важното, защото е най-човешкото, то е да бъде нещо като възпоминание за Георги Марков, ако мога така да го кажа. Скоро излезе едно изследване на Национ сред младежта, където на въпрос какво ви говорят задочните репортажи на България. Задочните репортажи 3,7% отговарят Георги Марков, 87% отговарят нищо не ми говорят. И много съм си мислил, когато четох задочните репортажи, много съм си мислил, аз съм историк и разбира се, че много ми се иска комунизма да се изучава в часовете по история в българските училища. Но смятам, че е 10 пъти по-важно да се изучава Георги Марков и задочните репортажи в българските училища, тъй като те показват абсурдността на системата и биха накарали, убеден съм в това, ученици, които ги четат, да си зададат много повече въпроси, отколкото ние историците с нашето сухо предаване на информацията бихме могли да провокираме от тях. И в това отношение смятам, че изучаването на Георги Марков в училищата би било една голяма стъпка напред. Благодаря. Бях на 17 години, когато за първ път чух името на Георги Марков. Тогава започнаха да се появяват статии по вестниците, репортажи по телевизията за убийството му. И предполагам, че нямам нито един англичанин в моите поколения, който не знае името на Георги Марков. Те знаят името му само заради убийството му. Те не знаят предисторията му, не знаят нищо за живота му, не знаят творбите му. Знаят за убийството, за съжаление. Аз тогава не знаех български, не знаех чужди езици, не знаех, че след 35 години ще имам възможността и гордостта и достоинство да работя с Христо Христов и с Ливо Марков и с цялото семейство Маркови, да преведа тази книга, тази изключително важна книга за Георги Марков. И се гордея с това, че и се надявам, че с Христо станахме един мост между България и Англия, да излезе истината за Георги Марков и да се разкрия истината за тези времена, за тези тъмни времена и какви са били в България и какви не може да само да се гордеем, че няма пак да се повторят. Благодаря. Уважаеми господин Христов, бих искал сърдечно да ви поздравя по повод излизането от печат на английското издание на вашата книга «Убийте скитник». Българските историографии и учебници, а и в съвременната литература има огромен дефицит на обективна и надежна информация относно случвалото се по време на комунистическия режим в страната ни и неговото наследство.
Още по-голяма е липсата на преводна литература, която показва на международната аудитория практиките на управление и жестоката разправа с опозицията и недомислящите в комунистическа България. Нашата страна често е споменавана като най-верният сателит на Москва. За съжаление, малко известни са фактите, свързани с организираната съпротива срещу насилственото налагане на властта на Комунистическата партия, колективизацията, както и десетките хиляди семейства, засегнати от мероприятията на народната власт и изпитали гнета на безкомпромисната тоталитарна диктатура. Някои в затвори и лагери, други с потъпкано достоинство и свобода и с сменени имена. След началото на прехода към демокрация бе направен добре организиран опит да се забравят комунистическите престъпления и да се митологизира тоталитарната диктатура, като се мотивира носталгия към нея. Ето защо подкрепям и винаги ще подкрепям разсекретяването и детайлното разследване на истината за близкото ни минало, която трябва да присъства в учебниците по история. Незнанието поражда рецидиви. За да не повтаряме грешките на миналото, трябва да го познаваме добре. Благодаря ви за вашия принос към тази кауза. Технически Александър Кашъмов, които бяха адвокати по делото, най-добре е да споделят не накратко това, което е този опит, но това наистина беше едно много интересно дело, защото това беше първият всъщност опит да се получат документи от първо главно, и това беше наистина един пробив. Ние се опитвахме, когато излезе книгата на български, в първото издание, се опитвахме по всякакъв начин да споделяме с наши колеги от други страни какво се прави, когато сериозно се отнася човек, какво може да се направи, какъв е резултата от това, когато сериозно се отнасяш към изучаването на архивите. И не можахме много да помогнем, но сега съм много щастлива, че книгата излиза на английски. Надявам се утре тук да бъдат наши колеги, тъй като ние празнуваме Деня на правото да знам утре, 28 септември. Между другото, Христо е носител на Златния ключ, и то за цялостно творчество на този ден. Да бъдат колеги от Националния архив по сигурността, така да го преведем, в наша партньорска организация от Съединените щати, които мисля, че ще бъдат щастливи да получат в своята библиотека тази книга. И може би Александър Кашъмов, който все пак така и Кил, Да, също. Ние до рамо с Кирил Терзийски тогава водихме тези битки с Христо, представлявайки го в различните заседания по тези дела. Разбира се, това е една малка част от голямата битка на Христо. Аз съм много щастлив, че съществуват такива изследователи като Христо Христов в България и в Източна Европа, защото една такава книга, тази книга и нейния превод дава възможност вече хора, които са много повече, които говорят един език, който се говори вече от най-малко 1 милиард души, несравнимо с 7 милиона, имат възможност да прочетат конкретните факти. Това, което Христо успя да направи, е доказване на въвлечеността на българските служби за сигурност в едно жертвоприношение на свободата на словото, на олтара на тиранията. Една вечна тема, но тема, която има много важно значение за разкриване на това каква беше ролята на режимите в Източна Европа. Това е една възможност за целият свят да разбере повече по този въпрос. Това, което искам да кажа е, че наистина аз също имам чувството, че нещата вървят напред. Има основания за оптимизъм, защото няколко събития в последните години маркират разширяването на този дебат и получаването на повече информация за истината. Това е издаването на книгите на Христо, изобщо не само на тази, и на другите съвестни изследователи в България. Това е на следващо място приемането на закона за досиетата през 2006 година, който отвори вратите за много сериозни изследвания и който
може би единствения друг толкова качествен закон, разбира се, този в Германия, но българският закон е един от най-добрите в региона. И това, което миналата година се случи, беше много важно. Беше отхвърлянето от страна на Конституционния съд с 12-0 гласа на жалбата срещу този закон. И следващото събитие е превода на нашата история на една малка провинциална, бих казал в известен смисъл на думата, да не ме разбирате криво, държава и общност, превода на нейните случки, на нейната история на общочовешки език. Днес е един особен ден, защото изминахме с редица приятели, които след малко ще изборя, един доста дълъг път, но времето показа, че ние не сме били търпеливи и не сме се съмнявали в крайния успех на това начинание, би го нарекал каузата за истината за Георги Марков. И съм особено щастлив, че мога да споделя пред всички вас, пред много лични приятели, познати, пред общественици, пред много сериозни имена в средите на обществото и да изкажа една благодарност, тъй като трябва да благодаря тази вечер на много хора и институции. За първи път си позволих да напиша това, което искам да кажа, с риск да не забравя някого. Разбира се, никога не съм забравял и семейството на Георги Марков. За мен, в лицето на Анабел Маркова и на дъщерята на Георги Марков, на тяхната дъщеря Александра Райна, мисля, че това са хората, които, освен че ние като общество сме загубили един талантлив, невероятно талантлив писател и борец за свобода, те са загубили свой близък. Така че благодаря на тях. Първата книга, която изпратих, беше на Анабел. Сега се надявам, че с превода тя ще има възможност да разбере за това, което правеше и което се е правило особено след промените, защото част от историята в тая книга е именно след промените. Благодаря пред вас за нейното гостоприемство и за това, че тя не спря и не забрави България, както тя, разбира се, така и Саша. Благодаря на братът на Георги Марков, с който имах възможността неведнъж да общувам. Също така и благодаря и на братовчерът на Георги Марков, той е след нас, на Любо Марков, за това, че дълго време работихме и споделяхме така невероятни пречки да се достигне до един или до друг въпрос по случая Георги Марков, и за това, че имах пълната възможност да работя с фамилния архив. Сега ще отворя една друга страница, която се отнася до няколко доблестни мъже. Те са само мъже, без които ние просто нямаше да знаем истината и без които изобщо нямаше да мога да успея тази книга. И затова ви моля за още малко търпение, защото изключително много държа да кажа тази вечер, да спомена тяхните имена, защото те са част от тази кауза ние да знаем истината за Георги Марков. Разбира се, на първо място това са двамата следователи, които така работиха не само според мен, а и според хората, които са запознати по-дълбоко с разследването за убийството на Георги Марков, които работеха изключително професионално и отдадено на този случай, именно Богдан Карайотов и генерал Коста Богацевски. За съжаление, Богдан Карайотов вече не е след живите.
но искам и не случайно искам така да, споменавайки името, да отдам значимото за неговата памет. На второ място след екипа, това е без съмнение Румен Данов, един човек, който благодаря, че тази вечер е след нас, който, както и следователите, през всичките тези 23 години не си промени професионалната оценка за доказателствата и изобщо за пътя, по който България трябваше да извърви като институции, като политики за разкриването на този случай, защото, за съжаление, през всичките тези години ние видяхме и много хора, които си променяха позициите, и то главно заради конюнктурната политическа обстановка. Ще благодаря и на още един магистрат, който отново, за съжаление, не е сред живите. Става въпрос за генерал Николай Чирипов, който ми съдейства, ми даде достъп до делото за унищожаване на досиетата на Георги Марков, дело, което беше заведено срещу двама генерали от Държавна сигурност, генерал Стоян Савов и Владимир Тодоров. Едно изключително важно дело, защото всъщност от него стана ясно за целия механизъм за заличаване на следите на това престъпление, буквално след броени дни след 10 ноември 1989 година. Благодаря и на директора на дирекция информация и архив в МВР в периода 1999-2001 година, Серафим Стойков, защото това беше човекът, който не само така ми даде началните знания за това как трябва и как да ползвам архива на Държавна сигурност. Те бяха много прости. Христо, поръчвай всичко и по-общо, ако може. Но и в момента, в който той разбра, че аз вече по-задълбочено изследвам случая с Георги Марков, той положи много усилия и попадна той, а не аз, на два документа, които вече са изключително известни, които присъстват и в първото, и във второто издание. Документи, както по неговите думи, Държавна сигурност никога не пише, в случая с Георги Марков те бяха написани, а именно два документа, в които Държавна сигурност черно на бяло е написано, че Георги Марков е убит. Това е един регистър, в който е регистрирана разработката срещу Скитник, а другия в един документ, в който се прекратява един бюлетин, в който се прекратява издирването вече на Георги Марков като беглец, именно след неговото убийство. От името на цялата аудитория, която мен познава и с която съм коментирала толкова събития, свързани с моменти описани и не до края описани в книгата, искам да поздравя Христо за този изключителен успех, да поздравя инициаторите, които са помогнали с издаването на книгата на английски, и само да кажа, че когато се появиха за първи път задочните репортажи на Георги Марков в България, моите дечица бяха такива малки и цяло лято на морето, на пясъка, печейките, ние четяхме човека, да биваха едините деца от нашата компания, да четем и да тръпнем и да се радваме за истината, която дочувахме покрай възрастните зрители така на ухо вечерна радиоапарат. И искам да кажа, че когато излезе за първи път книгата "Убийте Скитник" на Христов, моите малки дечица вече бяха в Чикаго. И когато те получили тази книга и техните близки приятели са се докоснали до нея, на мен ми се наложи да изпратя няколко книги на тамошната българска група, която знаете, че брои стотици хиляди. И тъй като преди съвсем неотдавна се върнах отново в Чикаго и знаеше се вече, че ще излезе книгата на английски от Скитника, и аз съм поела задължението да предам тази книга на моите близки, които от ръка на ръка да я предават на своите приятели. Защото от тази есен в Чикаго вече има българска телевизия,
в която телевизия се дават много интересни новини и аз не се съмнявам, че и Христо ще получи една покана да разкаже за книгата тези интересни неща, особено след като там вече се знае и за книгата, която той написа и издаде за Зографския манастир.